И здравейте хора, днес ще играем грани. Ето го, гледайте сега, нали? Ще играем на Easy. Нека започнем. Между другото, докато гледате, харесате видеото и се абонирате с камбанката, защото ще видя много, ама много видеа. Горе-долу всеки ден, събота или неделя, или през цялата седмица ще си пращаме видеа с моя приятел Дани. Вече знам, че има втора част. За сега не се базикам верно. Сега не знаех. Но поне вече знам. Вижте един факт, който мисля, че го знаете, обаче аз само ви го показвам. Бързо. Затваряме мазето. Също. И това също е много. Да, верно. Така го отварям. Хора, извинявам се, но изчакайте малко. Тук гледайте грани какво правя, аз ще отида за малко. Извинете, но пак дойдех. Трябваше да направя нещо. Сега. Бабата тук е. Напишете в коментарите бабата дали беше тук мазето. Ако искате в другия епизод да ви кажа как да си бъгнете грани, трябва да напишете в коментарите. Направи видеото. Или чакайте, ще направя така. Ще напишете в коментарите. И чакайте. Напишете в коментарите дали искате да играм на екстрим. По-точно на екстрим, да. Пишете в коментарите играя на екстрим. И след, например, 2 дни ще играм или утре. Не знам аз.
Ужас. Ужас. И втори ден. Къде съм у дома ли съм? Не съм у дома. Няма кървачи. Това е вкуснато. Не. Имам нещо. Бабу, чао. What the fuck? Капана. Той иска да се кача, ама е твърде малък. Чакайте да го отворя. Гледам дали играем ще дойде. Няма никакво брам. Бабо. Слиза май. Да, слиза. Чао, чао. Да умира. Ай. Бабо. Добре. Ще си направя пушка. Там се държи вратата. Къде е? Да. Опа. Между другото ще я покажа друг хак. Ако някой не го знае, да махате, къде не хвърлите предмет върху тях. Защо не става? Да го махна само. Той хак сигурно се върши, но се тая. Какво ми покажа, вече имам пушка. Нищо няма. Или да ме преснява. Говно. Купеше. Верно бе. Аз ще покажа и друг хак. Вземате вазата, идвате тук и трябва и сега трябва да ви сетне. Сега тук трябва да ви сетне нещо. Тук. Що става? Некъде. Некъде там, некъде не в ъгла, по-натам малко. Значи готово, хоп. Падна ли? Да, падна. Видях, че падна. Видях, че падна.
Много се извинявам. Извинявам се. Хейтвайте ме колко си искате, извинявам се просто. Не може да става без реклами. Айде бе, става, е много си бавен. Приемам тази грани. Ето знаех си, че падна. Big brain. Мога. Бабата ме много. Аз сега ще ги заобиколя. Защото съм умен. Big brain. Лами тук. Пам! Омага, милата. Сега ще летам още един път. Чак са. Те по кръка. Пам! Най-готова стига толкова да се мъчим. Да видим какво има отвън. Чак първо да си само. Сними ги бе. Най-готово. Имаме тук. Включим го това. Моля ти да е сейфки. Моля. Падлук. Бей, тук е. Това е сигурно новия ключ. Без това ми трябва. Аз трябва да изберам просто така с тем. Как да играм за първи път. Гледал съм клипове и затова да знам малко. Знам, че от тук се излиза. Така. Успешно се. Между другото на тази барака отгоре беше help. Само казвам. Че се отида да правя това. Бабата е затворила всички левърци. Вау. Това също да го махна. Малко ме е... Защо бъгна играта, бе? Защо? Фак. Ден четвърти. Вече съм пред теб. Нищо не се вижда. Ще съм убил още 2 пъти, за да видя какъв е края. Ще съм убил там. Покрила. Айде ще... О, мога да парчето от това. Тече и това по-добре да падне. Ти си пръв. О, мага. Не.